се оказа, че от Руса няма нито едно работещо кино. И за това, благодарение на режисора Андрей Слабаков, който има една инициатива, пътуващо българско кино, на което се представят нови български филми, решихме да обединим усилия и да представим на русенци трите най-нови български филма. Това са Пазачът на мъртвите, Хиндемит, чиято премиера беше вчера в София, и утре филма Шивачка. Аз няма да говоря повече. Благодаря ви, че в неделя сте тук. Ще дам думата на режисьора Андрей Славов. Аз си карах началото и на учета време, ако издигнахме цялата организация. От юни месец ние обикаляме из цяла България и показваме така общо взето най-новите български филми. Сега има и още, като им взема авторските права, ще мога да ги покажа и тях. За сега имаме на три филма, като най-новия е моя, защото вчера му беше премиерата, но той да взема 15 000 души зрители, защото е въртян в 50-60 общини из цяла България. Това нещо го започна, защото ми изглежда най-малко срамно българина да не може да види собствените си филми. Не може да има 3-4 привилегировани града, всички останали да няма кина. За да се не говоря, защото тук е просто, това е абсурд. Не знам доколко знаете, но първата прожекция все пак е правена в Русе филми. Така че, не знам, изглежда ми малко, не ми кажа колко градове няма кина, значи по-лесно ми да кажа, го имат. Те са около 5. Не е важно на колко години си, ако има какво да кажеш на хората. Той не е дете. Той знае много неща. Не е важно какво си постигнал. Важното е, че никога не си се отказал. Аз сте 100 срубез, бе. Слушам, господин. Подпуковник. Не е важно дали си обиколил целия свят. Важно е къде ще откриеш истинската любов. Не е важно как ще умреш. Важно е как си живял. Пазачът на мъртвите. Втори филм от програмата на пътуващо българско кино. Хиндемит, чийто сценарист и режисьор е Андрей Слабаков. Аз ще му дам думата, ако филм не разбирам, само гледам. След втората прожекция може да задавате въпроси към него и да направим разговор за българското кино. Темата защо няма кино в последна друга. Да, не касаем едно лично. Мисля, че правиме доста прилични филми. Не се доверявайте на медиите, които пишат само просто книги. Те пишат, че български филми няма зрители, никой не иска да ги гледа и нека такива безумни неща. Искам да предупредя всички, че в този филм има теоретично сексуални сцени, които не са еротични. Не знам как са преместони. Съжалявам, че в един и същи ден ще гледате по два български филма, но това е положението. После се опитаме да направим една човешка програма. Значи първият филм, като жанр, няма нищо общо с Пловдив, както и Шивачки няма да има нищо общо с първите два филма. Правим различни филми и смятам, че нормално вие да гледате филмите, които се правят в България. Те не са много, те са 4-5 новите. Не да ги гледате по телевизията или по телевизора, се споменавам често. Тъй като за мен е телевизията и въобще телевизора е и кухненски уред, нещото се разкара ви от точка с какви. Киното за голям екран се прави за голям екран и хора се събират една зала. Те са различни, но после може би ще има за какво си говорят. Може би заедно ще им псуват или заедно ще им се радват. Това има някакъв смисъл. И разбирам как така най-масовото изкуство се превърна в най-елитарно. Две семейства си купуват две еднакви къщи в нов квартал. Съпрузите са служители, а съпругите – домакини. Мили ти си мухлю!
стойка за дрехите. Кой? Мъжът ти. Късай! Ти си казал. Тъпкано ще им го върна! Колкото повече откриват, че си приличат, те толкова повече започват да се мразят. Човек не може да си блади с косата и 5 минути да бъде различен и модерен. Тя иска да живее моя живот. Бяла крала, ще родим в един и същи ден и децата ни ще бъдат близнаци. Вашето дете няма да бъде такова. То ще бъде красиво, умно и високо, защото ще пие витамини! За това ли същество? Таян спя сера! И за да си купя прах за пране! Това е началото на една истинска война. Трагикомедия на абсурда с щастлив край. Гледайте новия български филм на Андрей Слабаков «Хиндемит». Точно българско кино. Това лято се видяхме на Варненския фестивал и от дума на дума, пиеки по една-две ръки, той ми разказа за тая хубава инициатива. Всъщност, между другото, той беше човека, който ми каза, вика, ти знаеш, вика, че в твоя град няма кино. Сега аз, честно казано, на кино не съм ходил в Русе, сигурно от 8-ми клас. И въобще не бях обърнал внимание. И така се роди тази инициатива да поканим Андрей Слабаков и така хората от неговия екип, да представим тази тяхна инициатива, пътуващо българско кино, тъй като, освен че в Руса няма кино, лошото е, че и в въобще българските кина по-рядко се прожектират български филми. В края на краищата всички помним времето, когато България правеше по 30-40 филма на година. Имаше и други времена, в които се правеше по един. Хубавото е, че последните години се прави по повече. Инициативата обхваща две общини, Руса и Бяла. В Руса прожекциите са три, на трите филма, Пазача на мъртвите, Хиндемит и Шивачки. Утре и в Бяла ще има подобна прожекция. Пак казвам, това е една много благородна идея, даже аз му се чуда как му стига времето да ходи да обикаля по страната, да мъкне техниката и да представя киното, но както се казва, със желание всичко става. Затова искам да му благодаря за това, че даде тази хубава идея. И да му дам думата.